Следващото нещо сега отива за един човек, който ме скри шапката. Снимам с дрон от 2016 година. Тогава бях бяла лястовица, буквално нямаше толкова много дрона. И смея да кажа, че имам много опит с това да оперирам с дрона. Обаче го включвам горе на серпенти и тигам бял екран. И понеже адреналина е голям и викаме, па снимаха, ще чупи си този дрон. Какво стана? Един месец по-рано снимах едни нощни снимки и съм забравил да си айзото да си оправя и ми е тъмен екрана и Камен Тодоров сертификата, който си издава за Камен, иде при мен екрана. И ми оправи дрона Камен Ебала. При наличието на толкова IT-та, да. Шешета, това е най-любимото ми Подобно на митото и на Яна, наистина на този некит мотор, нали сливат се в едно и той каза, че предпочита да кара некит мотор и че следващия път трябва да има награда за, нали, мототурист с некит мотор. Става много ядени мухи. Да, да помните душата, много стъгълтни, много стъгълтни.